така. Кажи здравейте, хора! Днес с мама ще правим мини влог. Я им кажи как се казваш. Как се казваш, майка? Как прави патето, мами? Папа. Как прави котето? Как прави кучето? Как прави Майкъл? Майкъл. На колко години е Майкъл? На. Един мини влог от мен и Майкъл. Хора, аз съм над закона. Влизам в забранена улица. Йоу! Майкъл, аз вече взех телефона. Адам. Тук ли да го остава? Да. Добре. Вани. Казваш здравей, Фани. Ма утре ще кажеш здрасти. Пепе. Кой това, Пепи? Пепе. Какво папа, Майкъл? Мока. Маймунка. Кажи как прави маймунката. Мока. Ма браво, бе, мами. Да. Обичам те, Майкъл. Искаш да се гушкаме ли? Да. Обичам те, бе, мамички. Фани, нагушна си? Айде. Мами, я кажи, ти слушаш ли Леля, Фани? Да. А къде отиваме сега? Да. В парка. Буквичките как бяха? Ей, давай самичък. Браво, Майкълче. Така удобно ли ти е в мама? Браво! Едно, две. Няма ли да броиме? Добре, щом не искаш, няма. Майкъл, как правят бебетата? Как плачат бебетата? Леле! Ти си момче вече. Това не е Поля. Хора, вижте Майкъл на кое каза, че е Поля. Майкъл, това не е Поли. Поли ли е това? Да. Как ще кажа, че е Поли? Тя дори е с тъмна коса. И така, хора, гушнати по този начин, отиваме към парка. Малко на разходка. Надявам се Майкъл скоро да слезне и да ходи, защото той вече е 13 кг. И ми тежи. Ами при Поли може да отидем малко по-късно. Искаш ли да ходим после при Поли? Добре, а сега може ли да ходиш? Обичам те. Ще те нося, бе, мами, няма проблем. Мама е свикнала така или иначе. Мамо! Хайде бързо! Къде е котето, майки? Избяга ли котето? Хайде, Майкъл, ще търсиме друго коте. Коте, да. Я викай, коте! Коте, къде си? Е, там, виж, на пейката има коте. Ето го на пейката, виж. Видя ли го? Видя ли го котето, ела? Къде е котето, Майкъл? Къде е котето, мами? Ето, мал. О, не, той избяга. Ето, да. Искаш ли да търсим други котета? И, мами, котето бяга, ти ги плашиш. Здравейте, котета! Здравейте, котета! Какво правят котетата, мами? Водичка ли пият? Така, поговори си с тях, кажи им здравей! Здравей! О, no, избяга! И така, хора, продължаваме към парка, за да търсиме нови котета в парка. Нали така, майки? Сега ще видим в парка дали има нови котета. Искаш ли? Да. Айде. Къде е Майкъл? Не го виждам. Майкъл, къде си? Къде си, Майкълче? Няма го. Ето го! Хора, стигнахме успешно в парка. След много гушкане и много търсене на котета, сега ще ви покажа Майкъл къде се залепи. Айде, мами, тук ли ще качваме? Ти Спайдърмен ли си? Ми да, виждаме обувките на Спайдърмен. Леле! Еми, мами. Давай! Браво! Аз ще те държа. Давай. Искаш ли още нагоре? Давай, айде. Давай с кръчетата. Раз. Браво! Ама дръж си с ръцете. Леле! Къде отиваш ти? Хайди! Кажи да се качваш. Тук на тези или на други? Чакай, ето. Ето, заповядай.
Какво искаш? Сок. Сок? Ма ти как видя, че има сок? Да, На здраве, да. На здраве. Кой киха? Маси. Мерси. Ама ти си опасен, бе. Много те обичам. Благодаря. Моля, пак заповядай. Ано. Ано, падна. Продължаваме ние с разходката. Крисе! Къде ще ходите, майки? И така, хора, преди да се приберем, се отбихме до... Мами, къде сме? Кой е готвила мусака? Леле! Беше ужасно, ма ти ми казваш какво да правим. Това може да го виждате за пръв и последен... Как така? Поли! Нищо по него имаме на камерата. Къде сме, майки? Кой е това? Мити, ето каза А ти. защо толкова плахо? Страх ли те от мене? Ми, Така ти си- трябва. Ти си страшен. А това кой е? Това кой е? Кой е това? Боя. Кой е? Браво! Идвам! А не, пали му изяжда за пъта. Майки, кажи чао на Поли. Чао! Отиваме при тати. Не, отиваме при тати сега. Чао, Поли. My name is Chicky. Пет. После? И сега? Седем. Браво, мами! Айде! Чакай да се боим обувките. Тати! Браво, майкале, с обувките. Браво! Опа! Май да го видим. Здравей, Спайдермен! Ние отиваме за отдялото. Happy, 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 happy. A, B, C, D. A, B, C, D. In the morning, brush your teeth. Ами хора, благодаря ви, че гледахте мини влогчето до края. Майкъл заспа, ние сега с бацето ще вечеряме. Между другото, бацето монтира новото видео. Да, Така че отивайте да го гледате, защото стана мега епично. обичаме ви!